Зная, че тук има много млади хора. Виждам изключително много млади хора. Известно ми е това, че младите хора не обичат да слушат и това е съвсем естествено и нормално заради младостта. Но за малко ще ви помоля да обърнете внимание на няколко неща, които трябва да си кажем и да се споделим тук и защо всъщност ние сме се събрали едни инициатори директно тук, а други идваме от сградата на президентството и сме тръгнали и към ректората на Софийския университет, защото има един ректор, който показва, че вече е академизъм в страната. Няма да може да има. Но тази вечер сме тук, защото нещо нечувано се случва тези дни в Турция. Чухте дамата, която говори преди малко. За всички злоупотреби, които се случват в секционните избирателни комисии, разкрити там. Най-накрая днес Българското външно министерство реагира и привика нейно превъзходителство госпожа Сетис Клок, посланник на Република Турция, и от нейна страна тази република поема ангажимент, че няма да протектират повече намеса на турската държава в изборния ни процес. Тъй като 435 дни толкова българският народ протестираше зима и леда срещу българската мафия. Чували сте за един мафиот, известен като такъв, Пекер от Турция или Пекет, не мога да ви кажа точно наименованието му. Някой чувал ли е той да има общо с един, който е санкциониран по закона Магнитски Делян Перски? Това всичко е една международна мафия, за която в това посолство знаят. Аз това посолство съм бил, когато тук е бил на посещение Вселенския патриарх, тъй като там се намира тази патриарш в Истанбул. Но те много добре са наясни с един процес, който се случва в България. Българските служби от управлението на Борисов на ден днешен разрешиха икономическото управление на Турция в нашата страна да вземе едни размери, които никога до сега не ги има. Борисовото управление разреши на турската служба МИД тук да се разхожда така, както се разхожда собствената си страна. Това, понеже чувам да се говори за Дионета. Дионета е турската дирекция по вероизповеданията. Турската дирекция по вероизповеданията може да има общо с вярване в Христа. Но аз като православни християни ви казвам едно нещо. Българските мюсюлмани не щъпканета на ДПС, не щъпканета нито на мафията свързана с ДПС. Българските мюсюлмани са нещо, с което търгува и техния палач. Защото тук сме били по време на големите протести и сме питали госпожа посланника, какво става с вашето гостоприемство към Бойко Борисов? Приемам във всеки един момент, при условие, че това е човек, който е свързан с българския възродителен процес. И какво е извършва в Каролиново? Част по-скоро се надяваме някой да разкрие, при условие, че всичко в тази държава се трябва в разни папки и някое време да разправя някой ги смета. Тъй като не може турската държава да обезпечава все още едни хора в България заради това, че са с имена като тези в Турция, да служат за разменна монета на български мафиоти, зачинати в миналото държавна сигурност. Не може тези хора да служат за разменна монета и по друга причина. Отношенията ни с Турция би следвало да се развиват нормално. А зная, че имаше президент Ердоган една амбиция да бъде водач на ислямския свят, която не се осъществи по ред причини. Но не може по такъв безобразен начин да ни се показва, че влиянието му на Балканите ще бъде, може да бъде провеждано без никаква реакция от страна на съответните народи. Някой гледа ли в предходната неделя? Видя ли някой в предходната неделя
колко сме гласувалите с български паспорти наши сънародници в Македония. Никой не показа. За първи път виждам по българските телевизии това нещо да бъде с акцент. Град Чорло. Град Чорло не е нещо, което е използвано до сега за политиката нито на ДПС, нито това, което целеше президента Ердоган преди 5 години с подкрепата си за една, която беше преди една проста кърджалиска. Сещате се какво? Цецка Цачева, помните ли, че те я подкрепяха нея за кандидат президент преди 5 години? Тогава имаше един проект ДОСТ, с който не се разбраха и не може да продължи тази акция. Сега използва да си отмъстят 5 години по-късно, че държавен глава не е някаква марионетка в ръцете нито на Ахмед Доган, нито на Бойко Методия Борисов. Това българско задколисие обаче разчита не на турската държава. Разчита на нашата безотговорност. Никой от нас да не отиде да гласува. За да гласуват само и единствено онези, които са клиенти на мафията. Тези свързаните с партията ГЕР, които представите си. Има един, който смята, че е достоен втори мандат на ректор на Софийския университет. Не на кое да е учебно заведение. На най-престижното българско учебно заведение и аз не мога да не обърна внимание. С патрон Свети Климент Охридски. Той не очаква подкрепа от Охрид, а очаква подкрепа от Бурса, от Измир, от Истанбул и от Чорло. Има обаче и други, които също са слуги на мафията. И няма как да не ги назовем. Един, който беше съветник на премиера Борисов, после беше посланник на едно място, днес е по-сорен посланник на България в Анкара. Консулите ни в Истанбул и Одрин не поемат никаква отговорност за всичко, което се случва. Те ли не познават? Те ли не познават онези, които са двигатели на процесите в общностите на българските изселнически организации? Има ли там едни секретари, които са към нашите служби и неотдавна са продадени? Какво става? Защо не питат българите? Знаете ли колко са само на българите в църквата? 300 човека. Знаете ли какъв е сипорът на българите в Цариград? Гръцки, защото българската държава на тях паспорти не даде, но гръцката им даде, за да са европейски граждани. Това е защото тук управляваше Борисов, който ходеше там, присъстваше на освещаването на Свети Стефан. Ама Свети Стефан беше една разменна монета. И за какво беше разменна монета, всички мрази я признават. Това са едни процеси, които е крайно време да бъдат преустановени. И не е непревъзпропитълство госпожа посланника, тъй като ние сме изключително цивилизовани хора. Искаме добро просперитет в нашите отношения и едни модерни и развити народи. Не искаме по никакъв начин нито нея да огорчи, нито нейната държава. Но искаме нейната държава да обезпечи едно. Непровеждането на политика, обслужваща тях за сметка на нас. Ние няма как да бъдем нито партньори, нито каквото да било, ако един на други му се вреди. Турската държава знае какво прави всички до една, с изключение само на турската партия. Какво правиха всички до една партия в Турция с клипове и рекламна агитаторска дейност в полза неделя на Карадайъ. А до днес, забележете, техният президент не наше. Техният в България се казва Герджиков. Кой след малко ще бъде на дебат с президента Радев.
И аз се надявам Аделина Радева, която ще бъде жена, да му се даде основния въпрос, който беше той искал да бъде, видите ли, на обединител. Абе, как ще обединиш Аланко Алош, да ти кажем, както се казва на майчин език? Как ще кажеш, че ще бъдеш обединител на хората, пострадали от възродителния процес, и ще обединиш техния палач Провисов с техните жертви, върху която кръв